Здравейте, приятели! Това е алоя сега с копривата. Ще ви разкажа за него малко. Тъй като е немско качество, произхода му немски, с сертификат Фрезениус за най-добро качество, нали, което само на 30 държави се предоставя такава възможност да има такъв сертификат. Телефона ми е 0889893098. Ще бъде качено и в YouTube. Ако проявите интерес след това, може да ми се обадите и да поръчате. Аз съм едноличен търговец, ето Димитринка Благоева, град Лом, и съм техен сътрудник на немската компания. Така, алоэ вера, гел с коприва, гел за пиене с коприва, е за прочистване на кръвоносната система, подходящ за хипертоници, полезна напитка за метаболизма, снабдяваща организма с над 200 полезни съставки. Трябва да пиете този гел, ако водите нездравословен начин на живот, ако имате високо кръвно и сте хипертоник, ако имате, нали, кръвно и да го нормализирате, искате. Именно сърдечно-съдови заболявания подпомага това алоэ за тяхното по-добро състояние. Чувствате нужда от прочистване на организма, имате стомашни проблеми или проблеми с отделителната система, желаете да подобрите потентността си, желаете повече благосъстояние, ползите са стабилизира и подпомага кръвоносните съдове и оптимизира кръвното налягане. Оптимизира кръвното налягане, т.е. са благоприятни нива. Снабдява, подобрява дейността със сърдечност и на сърдечно-съдовата система с хранителни вещества, за метаболизма, защитава клетките от оксидативен стрес, за пълно въздействие е по-добре хранителната добавка да се приема по-продължително време. За това имаме създадена абонаментна програма, при която получавате добавката с безплатна доставка и за максимално най-ниска цена, когато са трите бутилки, получавате препоръчителния прием е 3 пъти по 30 мг. При сериозни заболявания може да се достигне и да е повече от 3 пъти, нали, по 100 мг. И получавате на четвъртия месец подарък точно тази аптечка с тези продукти, които са за 84,90. За вас подарък получавате. На седмия месец също подаръци, а на десетия месец подаръци за над 100 лева. Бъдете здрави, мили приятели, и поръчайте. Това е за вас, за вашето здраве.